Здравейте, аз съм Ескаклан и продължаваме с първата интро на Crysis 2 с 10-ти епизод, 10-ти епизод, юбилейче. И този път вече не са ще ги накажем тези пичове. Само да видим времето как е. Така. Сега ще ги набележим. Макар че не ги виждам. Добре, то как да го цъфна се с снайфера. Така, ами, о! Тук има нещо наистина интересно. Мисля, че МК. Волт. Както каквото и да е, сега ще му сложим всичките работи, които ни трябваха до сега. Тоест, та Silencer, един патрон и Reflex Sight. Да презаредим само и почваме вече. Дали не видя? Не знам. За всеки случай има още един там в края на коридора. Ох, очи двама. Аре, двойно. Добре. Те. А като стане така червено и почне да пада една, означава, че сте убили хората, които са видели. Другите малко или много нямат много представа, че сте тука. Зареждаме пак с енергията и ще се опитам не съм много стел да вляза там. Emerald 2, this is Azure 3. We are inbound, Sector Alpha. Azure 3, he's on the rooftops. Light him up. Roger that. Значи аз също взех базука и направо с нея. Готово. Така, още един заблуден. Оха! Е, в такива ситуации взимате си тези, които са. Е, тея. И го залагате. Ето тук обаче малко се казах. Да, няма да стане така ясно. Ще трябва да им покажа малко техника от CS-а. Е, как не видя, бе? То всъщност е това всичко. Така. Okay, I'm in. You better get down here fast. They're sending reinforcements from the prism. We don't have much time. Alcatraz, it looks like the place is sealed up tight. You're gonna need explosives to blast your way in. Look for a weapons cache. Готов.
Аре, фича. Така, ти си умрял. Защото гулото е, смисъл, мисията ни... Да, аз даже забравих за какво ставаш дума. Мисля, че трябваш да влезем в някаква лаборатория на... Харгрив ли беше мисията? Саш ли? 8 метра. Просто бавен асансьор. Гладам, че на тук трябва да дойдем. Да. Ето го нашия човек. Здрасти! This is it. Споко. Now look, don't shoot anyone in there, alright? I'm gonna need some technical support with the new Cradle software. You ready? Let's do it! Go! Тук пак трябва някакви експерименти върху костюмите да я правят. Явно за това е цялата работа. Това за къс цени отново и... Това е само да мърдаме. Казаха, че сме ходещ труп, в смисъл без този костюм и няма да го заживеем. Да, идем сега. Looking for your ass, Tin Man. And here you are, already trussed and tied. Yeah, trussed and tied enough he doesn't need to be dead. Right? Yeah, right. Commander Lockhart, you will stand down. Down before you let him out of that thing. Be a pleasure.
Just so you know, Prophet, you walk slow. You play nice. Gonna have this jammed in your ear the whole way out. You give me any trouble, I'm gonna take your head off. Now get up. Don't fuck with me, Prophet. Get up and walk. What's the matter, Gould? I'd have thought you'd be happy now the great big evil conspiracy's finally here to fight you in the ass. Тук не говоря, защото да разберете историята, тези, които разбират английски. Yeah, well, my father's dead. Now shut your fucking mouth. You think you're so smart, Tara? You do realize this isn't Prophet, don't you? He's just some grunt. Hell is that? Seismic shift. Hartman reckons it's gonna be... It's coming down! Ow! Get the fuck out! You heard her, bitch! Move! What the boy? Got you now, Tin Man. Get him across to the prism! Walk him in there! He's Hargreaves' problem now! И така... Стига... Същност за първата част, когато... играчите не знаеха какво ги очаква, нали? Цяло онази огромната планина беше супер интересна, супер интересен обект и беше наистина внушаваща. Да, и от тук мисля, че започва тази същинската част на играта. Цяло се заслужава играта. Когато свърши тази кът сцена, ще прекрати. Смисъл да се свърши тя. Чекпоинт. Хе-хе. Значи тук един вид вие изпадат там. Някакво състояние, само с дефибрилатори можете да се живите. И това включва всичко вашия костюм. Малко костюм. А тук нещо падна. Да. Alien target! Take it down! Cover fire! Damn! Тук направо, като в последните 10 минути. Добре, бе. Да се надявам, че има чекпоинт за сега. Не искам да превишам 15 минути, защото ми е по-удобно да включвам в... Да качвам на Twitter. Да, ето. Приключвам сега, защото наистина много стана времето и надявам се да ви е харесал този епизод. Чао, чао!